It's okay, I'm good. Let's go! Здравейте, днес искам да ви представя един продукт, още един от продуктите, които използвам в моят експеримент за двумесечно промяна и отслабване. Той е така на марката BioFit и се казва L-карнитин Leak Caps. Първо бих искал да ви обясня за самата технология Leak Caps, която е една иновативна технология за запечатване на течности в твърди желативни капсули. Само по себе си всеки ще каже и какво е това. Но всъщност не е така. Има редица параметри, които правят продукта много по-добър. Leak Caps може да се характеризира с няколко определения. Като натуралност, правните капсули Leak Caps отговарят на съображението за натурални чисти продукти, без разтворители, без консерванти, без глутен, скорбяла, захар, с много малко вложено допълнително количество на вещества, без пластификатори, алергени и генномодифицирани организми. Самият Leak Caps има още една характеристика и бързото му действие. Освобождава съдържанието на капсулата много по-бързо, отколкото при другите препарати. В сравнение с твърдите форми, като таблетки, съставки, намиращи се в капсулата, съставките, намиращи се в капсулите на Leak Caps, освобождават много бързо, защото те са предварително разтворени. Ефективността му, знае, че самите течни добавки много по-добре и по-бързо се усвояват от организма. Имат и сигурност. Сигурността е, че Leak Caps използва патентована техника на LEMS, запечатване на течности в капсулите, която постига сигурно и качествено запечатване. Също така Leak Caps съдържа азотно мехурче, вследствие запечатването в азотна среда, което само по себе си гарантира запазване свежестта на продукта. Самият L-карнитин на BioFit е с много голямо съдържание на L-карнитин вътре, има 1000 мг. Количеството и качеството е гарантирано, тъй като се произвежда от една германска фирма. И аз мога да кажа, че продукта върху мен самия действа много добре. Предвидимо аз съм човек, който има проблеми с потенето и се потя много по-малко. И ми беше казано, че просто много трудно ще отслабя. Вие сами виждате, че вече за един месец 10 кг, това е доста така голямо количество килограма. И при приемането на L-карнитина, на Leak Caps, аз се чувствам така енергизиран, тонифициран съм, започвам по време на тренировката, отделям повече пот, тялото ми се затопля значително по-много и така нататък. Мога да ви кажа, че това е наистина един хубав продукт, който си заслужава. Самият аз го използвах. Пробвайте и вие Leak Caps на BioFit.